По-малко хора от областта са се възползвали от правото си да сменят своя общо практикуващ лекар през месец юни. Това показва сравнителния анализ на районната здравноосигурителна каса в Видин. 1041 е броят на здравноосигурените граждани, които са се възползвали от свободното си право да сменят личния си лекар през месец юни 2020 година, когато беше регламентирания период за това. Можем да сравним с предишния регламентиран период през месец декември 2019 година. 1342 са били тогава. И в крайна сметка сравнителният анализ показа, че най-малко хора през последните години са сменили личния си лекар именно през този последен месец юни. До голяма степен това се дължи на пандемията от COVID-19 и сравнително ограничените посещения при личния лекар, уточнява Десислава Иванова. Това, разбира се, можем само да го предполагаме, тъй като нямаме обратна връзка с хората, сменили личния си лекар. Това е свързано с самата процедура и факта, че през месеците юни и декември посещаваме директно новоизбрания личен лекар, не се минава през здравната каса, но всички останали данни, с които разполагаме като отчети на лекарите, плащанията, които се извършват, действително показват, че е намалял обема по отношение на дейността на лекарите в допълнителната медицинска помощ. Следващата възможност за смяната на общо практикуващия лекар е през декември. Ще припомним още веднъж, че здравноосигурените лица имат възможността да сменят личния си лекар два пъти в годината, от 1 до 30 юни и от 1 до 31 декември. Така че следващата възможност за това е през месец декември 2020 година. Десислава Иванова припомня, че последната актуална регистрация при личен лекар може да бъде проверена по всяко време. На официалния сайт на Националната каса, в рубриката «Услуги за граждани», проверка на личен лекар, защото все още има хора, които не знаят кой е последно избраният им личен лекар. Това обикновено са хора, пътували дълго време в чужбина, работили там, забравили са кога последно са правили такъв избор и кой лекар са посочили, но този избор стои във времето. Така че това е полезно действително и другото, към което приканваме хората, е да си издадат уникален код за достъп или да използват кода, който са си издали в НАП, за да проверяват освен кой е личен им лекар и каква е актуалната им регистрация, всички дейности по здравна каса от 2009 година насам, които касата е заплатила за тях. А всеки, който живее на територията на областта, здравно осигурен е и все още няма безплатен уникален код за достъп, може да посети приемната на районната здравноосигурителна каса и да го получи оттам.